Преминаваме към питане от народния представител Ангел Георгиев относно изграждане на пречиствателна станция и бетонов шахтов преливник в хвостохранилище Ерма река. Господин Георгиев, имате думата. Благодаря, господин председател. Господин министър, в община Златоград, район Източно-Беломорски, се намира голямото хвостохранилище Ерма река, което съществува от около 60 години. За разлика от хвостохранилищата в Рудозем и Мадан, тук замърсяването е с фатални мащаби и играе важна роля върху здравето на местното население и не само на него. Над 20 тона отпадъци и хвостов пясък, пълен с цианиди, кадмий, манган, олово, цинк, арсенопроизводни фосфати и други вредни химични вещества от флотацията на рудата се оттичат в питейната река Върбица не само за Златоград, а и до община Кирково. Съответно, гледката е една пастроцветна тиня по самата река, която поглъща доста имоти, които се намират наблизо и обработваеми земи. Ежедневно жителите на селото вдишват пара с тежка миризма, на която и аз съм бил свидетел, ходил съм на място и установих точно това, което сега ви казвам. Един от сериозните проблеми е когато има обилни валежи, тогава мътилката се излива в реката. След пролетта, когато тинята изсъхва, тя става на фин прах и вятъра разнася този прах, съответно хората го вдишват. В края на ноември 2017 година при проверка на РИОСВ басейнова дирекция са установени наличие на тежки метали в пробите от източник на въпросното хвостохранилище Ерма река. През март 2020 година при анализ на проби от повърхностни води преди хвостохранилище Ерма река, от изтичащи руднични води от рудници, намиращи се наоколо, които не се експлоатират преди промишленото селище Ерма река, са установени значителни превишения на стандартните норми според качествата на околната среда. Към минни изработки от недействащи към момента рудници отношение има Министерството на икономиката също така. Предназначението на хвостохранилището е да служи за депониране на отпадъчния хвост и да формира утаечно езеро за избистряне на технологичните води от преработката на оловно-цинкови руди в района на Златоград. Изградената стена през 2016 година видимо не е достатъчна, като тук може би трябва да се направи проверка съответно съществува ли реално, в какво състояние и така нататък. Конкретно въпросът ми е в какви срокове може да бъдат изградени пречиствателна станция и бетонов шахтов преливник, които са от жизнено важно значение и то не само за местното население, но са критично важни за хората, които живеят в региона. Благодаря. Благодаря ви, господин Георгиев. Министър Генов, имате думата за отговор. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа народни представители, в отговор на изложените обстоятелства в питането ви, господин Георгиев, и поставения от вас въпрос, бих искал да ви информирам следното. Хвостохранилище Ерма река е действащо съоръжение, изградено и въведено в експлоатация през 1964 г., като площадката хвостохранилище Ерма река представлява съоръжение за депониране и съхранение на минни отпадъци от прилежащи рудници, стари минни изработки и недействащи рудници от Ермолеченския рудничен район и Ермолеченската обогатителна фабрика, които се отлагат, утаяват и остават трайно в чашата на хвостохранилището, без да имат контакт с подземните води. Избистрените отпадъчни води се заустват в река Голяма река, поречие на река Арда, въз основа на издадено разрешително по реда на Закона за водите от директор на басейнова дирекция, в което са поставени условия и индивидуални емисионни ограничения в съответствие с изисквания на националното европейско законодателство в областта на опазване чистотата на водите. При осъществяване от страна на РИОСВ контрол по разрешителното е наблюдаван устойчив
режим на работа на съоръжението и добър пречиствателен ефект на изход тунел. Преди отпадащите води се заустват Голяма река. Като при нарушения са предприемани съответно административно-наказателни мерки, в това число и през 2017 година, когато е установено наличие на тежки метали във водните проби. Съгласно наличната в Министерството на околната среда и водите информация, през годините съоръжението е надграждано неколкократно, като последно през 2016 година е извършено надграждане до кота 585 метра, като е надграден и шахтовия преливник до кота 585 с резерв на ретензия 4 кубика и половина. Предвид, че отвеждането на водите от чашата на хвостохранилище не може да се осъществява без преливникът да е изграден и да функционира нормално. При извършено през миналата година от Геотехинженеринг ООД замерване на нивото на отложения хвост в езерото е установен наличен свободен обем, осигуряващ между 9 и 10 години експлоатация на същото съоръжение при сегашните коти на корона стена и преливен ръб на съществуващия шахтов преливник. Хвостохранилището Ерма река към момента се експлоатира и стопанисва от дружеството Родопи Екопрожект ЕОД, на което с решение на Министерския съвет от 2019 година от Минстрой Холдинг АД са прехвърлени изцяло правата и задължения по предоставените концесии за добив на подземни богатства в Ермореченския рудничен район. Съгласно Закона за подземните богатства, концесионерите, от чиято дейност се формират минни отпадъци, както и всяко юридическо лице, в чието държание те се намират, отговарят за управление на минните отпадъци в съответствие с изискването на Закона за подземните богатства, като концесионерите са длъжни да предприемат за своя сметка всички необходими мерки в съответствие с изготвен от тях и одобрен план за управление на минните отпадъци. Операторите на хвостохранилищата също така имат и редица задължения по предотвратяване, намаляване или ограничаване на вредното въздействие на минните отпадъци върху компонентите на околната среда, безопасността и човешкото здраве, вменени с Наредбата за управление на минни отпадъци, която е в действие 2016 година. Във връзка с гореизложеното ви информирам, че контролът по техническото състояние на хвостохранилище Ерма река се осъществява от Министерството на енергетиката и Държавна агенция по метрология и технически надзор чрез Главна дирекция „Надзор на язовирните стени и съоръженията към тях“. И в тази връзка поставените от вас въпроси попадат извън обхвата и компетенциите на Министерството на околната среда и водите и следва да бъдат отнесени към съответните компетентни органи. Още през следващата седмица съм разпоредил на Източно-Беломорската дирекция да се вземат проби от заустването и при извършване на тези проби ще бъде направен и анализ и аз съответно имам грижата да ви информирам дали има или няма отклонения в съдържанието на тежки и други вредни вещества, за които споменахте в момента. Благодаря ви, господин министър. Господин Георгиев, заповядайте. Господин министър, радвам се, че заради повдигнатия от мен проблем ще бъдат извършени проби. Не се и съмнявам, че това, което ще се установи, което е видно с просто око за всеки, който е бил там на място, а какво да говорим за хората, които живеят там, е, че ще има съответно превишаване на допустимите норми. Положението наистина е много тежко, но Вие не отговорихте конкретно на въпроса кога ще имаме изградена пречиствателна станция. Какво планирате, какви мерки ще вземете, някаква ориентировъчна дата или някакъв план за действие поне, за да може местното население да знае какво ще се случи, защото в противен случай другия вариант, който реално четем между редовете, който Вие ни представихте, е, че просто 10 години още хората трябва да търпят да бъдат тровени, след което вече съответно ще се затвори самото хвостохранилище и тогава замърсяването ще бъде малко по малко ще спада, но все пак още ще го има.
защото няма да изчезне просто с магическа пръчка с затварянето на хвостохранилището, така че на този изключително важен въпрос не отговорихте. И другото, което е много важно да питаме, какво се случва в крайна сметка, след като имаме установени нарушения на нормите и преди, аз съм сигурен, че и сега предстоящата проверка ще го установи, при положение, че очевидно, че административните наказания не вършат своята роля, по никакъв начин няма никакъв превантивен ефект от тях. Реално няма никакъв ефект от тях. Да го кажем директно, административните наказания просто няма да спрат това местното население да бъде тровено чрез превишаване на допустимите норми. Така че какво смятате да предприемете, след като административните наказания не работят? Или да синтезирам, защото наистина се надявам да ми отговорите, а не просто да подминете като предния път. Кога местното население да очаква пречиствателна станция и какво ще направите при положение, че бъдат установени отклонения от нормите, след като административните наказания не работят? Благодаря. Благодаря ви, господин Георгиев. Господин министър, имате думата. Господин Георгиев, не вменявайте на Министерството на околната среда функции за строителство на пречиствателна станция. Казах преди малко, че това всички ангажименти по отношение на управление на минните отпадъци в наредбата от 2016 година, която е издадена, и всички грижи за опазване на здравето на хората са вменени в условията на концесионния договор, за който ви цитирах преди малко, че е прехвърлен от Минстрой АД на друго дружество. Така че аз казах какво можем да направим. Ние можем да взимаме проби регулярно, да осъществяваме мониторинг. Ако е необходимо, ще вменим такъв мониторинг и на съответното дружество, за да са прозрачни и публични резултатите от тази дейност и дали има някаква степен на замърсяване на заустваните води. Но по отношение на пречиствателна станция и изграждането ѝ, с въпроса го задайте към министъра на енергетиката, който по закон има право и контролира добива на подземни богатства, както и съпътстващи дейности покрай тях. Управлението на минните отпадъци, пречистване на водите и така нататък. Ние имаме само и единствено контролна функция. Ако установим нарушения, ще бъдат взети съответните законови мерки. Благодаря ви, господин министър. Отношение... Да, ще ви дам думата, господин Георгиев, но поначало това е грешка на администрация на Народното събрание, тъй като това е въпрос и не е трябвало да бъде допускано като питане. Но имате думата, тъй като вече е допуснато. Заповядайте, господин Георгиев. Надявам се да има наистина регулярни проверки, защото това, което виждаме е една проверка 2017, друга проверка 2020 и сега сме вече 2025 година. Това е всичко друго, но не е и регулярно. Това е първият проблем. Наистина трябва да има много по-чести проверки, защото една проверка може да бъде направена в условия, когато не е толкова сериозно замърсяването, може до някаква степен да бъдат изкривени данните. Когато имаме регулярни проверки, ще стане пределно ясно какво е замърсяването. Другият важен въпрос, наистина да, ще го поставя на министъра на енергетиката, какво се случва по въпроса за пречиствателна станция. Защото виждаме, че по редица други политики правителството е изключително активно, когато обаче става въпрос за едно не толкова голямо населено място и за опазването на здравето на хората в него, някакси активност липсва. Отново да подчертая, радвам се, че благодарение на моя сигнал ще бъде извършена проверка, защото 5 години такава не е извършвана, което според мен е огромен пропуск. Хората се притесняват, най-малкото ще са по-спокойни, ако такива проверки въобще се извършват регулярно, както би трябвало и би следвало да бъде. Отново ще повдигам въпроса, колкото пъти е необходимо и се надявам наистина, че в скоро време ще може да се изгради и пречиствателна станция и че проверките ще станат регулярни, за което се надявам съответно да си пазите ангажимента. Благодаря. Благодаря ви, господин Георгиев.